Здравейте, приятели! Искам да започна с едно огромно благодаря. Благодаря на всеки от вас, който не спира да се включва в Фондация Точно с Влади. Радвам се, че фондацията расте, а с това расте и желанието ми да помагаме още повече. В повече градове, на повече хора и в повече ситуации, където има нужда от подкрепа. Точно за това сега се обръщам и към вас. Търся съмишленици, хора, които имат възможност да отделят време, за да бъдат част от екипа, да бъдат навън сред нуждаещи се, да водят разговори с тях и да осигуряват подкрепа от името на Фондация Точно с Влади. Ако усещаш, че това е твоето място, каня те на кратък разговор. Търся истински хора, хора с добри намерения и големи сърца. Точно такива, каквито сте всички вие, които вече подкрепяте фондацията и с които не спираме да помагаме заедно. Ако проявяваш интерес, пиши ми на лично съобщение. Нека заедно продължим да разширяваме доброто и да подкрепяме нуждаещи се. Благодаря отново на всички, които са неизменна част от Фондация Точно с Влади. Бъдете здрави и много щастливи!